Закъсняваш неизбежно, но съм лудо влюбен в теб. И за тая твоя нежност аз ще чакам зной и лед. Ако искаш да съм точна, ти поръчай ми такси. 3 шестици, 3 седмици, бързо ти ги набери. Набереш ли бързо номера, ще забравиш за умората. 3 шестици, 3 седмици, М-комфорт са най-добри. набереш ли бързо номера, ще забравиш за умората. 3 шестици, 3 седмици, М-комфорт са най-добрите. Умнице моя малка, искай подвизи от мен. М-комфорт е супер марка, с тях пътувам всеки ден. Искаш да ме превъзпиташ, няма нужда от това. 3 шестици, 3 седмици и към тебе ще летя. Набереш ли бързо номера, ще забравиш за умората. 3 шестици, 3 седмици, М-комфорт са най-добри. набереш ли бързо номера, ще забравиш за умората. 3 шестици, 3 седмици, М-комфорт са най-добрите. Набереш ли бързо номера, ще забравиш за умората. 3 шестици, 3 седмици, М-комфорт са най-добри. набереш ли бързо номера, ще забравиш за умората. 3 шестици, 3 седмици, М-комфорт са най-добри. набереш ли бързо номера, ще забравиш за умората. 3 шестици, 3 седмици, М-комфорт са най-добрите. Комфорта има едно име – М-комфорт.